Здравейте на всички, аз съм Момчи, това е каналът Мак. Нека ви представя моя проект за ЖП линия с планина и тунел. Вече е на около година и нещо. Отнеми, честно казано, точно година да го направя. Мащабът е 1,87 или така наречения H0. Удобен мащаб, в който може да се твори в домашни условия. Ето, това е в общи линии една холна маса 1,35 на 75 някъде. Мащабът, както казах, е удобен за домашни условия, тъй като можеш на по-малко пространство да сложиш повече неща. Долу в коментарите питайте, коментирайте. Нещо, ако мога да помогна на някой, или да дам съвет, или да получа опит от вас, защото има и много хора, които разбират сигурно си повече от мене. Ще се радвам да си комуникираме. И тук сега е момента на благодарност към Божидар Стоянов, който в общи линии ме запали, така да се каже, по диорамите и ми подари тази прекрасна вода, която стои много добре. Другото, което е спонсорство от него, са тези прекрасни тирове на 1,87, които са стари, но стоят добре и са в добро състояние. Реших тук да разпечатам заедно с номера на Telex и табелата SOMAT, малко така да си спомним за онези години на SOMAT и неговата слава в Запада, Изтока и на всичките места, където тази фирма славеше България с успехите си, и всичките капиталисти в транспорта се учиха от нея. Страхотни тирчета. Това са си в общи линии находки, които трудно мога да си намериш вече. Да пуснем една вратка на влакчето. Всъщност да видим как се движи. Спирам, за да мога да се чувам. Както казах, сам съм си правил всичко, като изключиме моделите подарените, тези борчета, тревата, разбира се, която е насипна, трудно може да си направиш такава. Дърветата съм си правил сам, тези конкретно. Тези бали са примерно за слепени лекарства с настъргани кълчища и то е ситно нарязани с лепило. Фигурките, разбира се, за този мащаб се купуват. Най-евтиният вариант е Китай. Тук също може да се намерят, но са на доста по-други цени. Аз сам съм си правил този терминал, карго терминал. 1,87 е всичко. Кулата, която виждате, жълтата, също е купена. И това е в общи линии. Всичките тези неща, огради, линията и тя е купувана. Ето това дърво, примерно, от Тео. Боядисен до напрен, C200, хартия и
фантазия. Друго, какво да ви кажа, примерно този скрап двор, който така много ми харесва, тъй като си падам по ръждясалите неща. Гумите са модове, правени от керамика и бойдисвани. Това са части от колички, ръждясани неща с изкуствена ръжда. Това е пак от лекарства кутийка, която всъщност е в момента ръждясала цистерна. Боички, много фантазия, лепила, планината е фибран, стереопор, гипсово лепило и пак фантазия. Всичките, примерно мъхове, много от тях са канадски купен мъх, много от тях е събран от планината. Това тракторче е закупено от Гърция. Метално е, много добре стои. Тази кула е правена от мене, пак от кутийки от лекарства. Виждате колко е стара и ръждясала, дори гумата е побеляла от времето, така да се каже. Друго, ето мога да покажа, тук имам още модели, които са, виждате, старички, фирмени. Някои от тях не се движат много добре. Дизелови локомотиви, купувани от хора тук. Това е едно към 87. Аз наблягам на самите детайли, харесват ми табелите, как се правят камъни, планини, дървета, настилка, целият ландшафт. Това всъщност ми допада. Колекционерската част не е много по моята, така да се каже, като интерес. Това дърво също аз съм го правил. Този терминал за гориво също се е изкопиран като идея, но е мое дело. И така, питайте каквото ви интересува. Смятам, че има какво да покажа и имам какво да науча от някой от вас, ако някой има идеи да даде. Винаги е добре дошъл да пита. Човек винаги може да научи нещо. Със сигурност има хора, които могат да ми покажат много неща, както и аз на тях. Това е, мечтата ми беше да си имам вкъщи подобно нещо. Разбира се, не е толкова... Аз ще го покажа изцяло отгоре. Със сигурност има и доста по-големи неща в нормалния западен свят, където са си решили проблема с тока, парното и салама. Виждал съм по интернет, предполагам и тези, които се интересуват за какво става въпрос там. Но ние не сме там, затова се задоволяваме тук с една холна маса. И един проект, който човек си е направил сам и мисля, че е най-хубаво, когато човек си направи сам. Най-така е интересно, най-му е готино. Не да си купиш някакъв тунел и да си сложиш линейка или да си купиш някакви други неща. Всеки може да си нареди някакви работи в бюфета. Долу виждаме захранващото устройство за линията Титан Electronic 147. Стара немска играчка, но върши работа. Баластрата за линията по същия начин не е от копешката. Между другото истински камък. Това не е купена. По-скоро беше, ако не се лъжа, за някакъв интериор. Не е специално за тези модели, но пак върши работа, хубаво стана. Може би стои малко по-едра. Планината ми харесва как е станала. Почвата, тревите, дори знаците към ЖП-то.
ЖП пререза също е взет като идея, но не е купен, правен е. Къщичката аз съм си я правил. Мисля, че стана добре. Все пак правя за първ път такова нещо, но имам доста опит в диорамите. Така че, може би затова го направих и така, без много да му се чудя. В някое друго видео може да снимам някои от новите ми неща. Има и пана за стена, които са триизмерни, но пак са със същия способ правени. Това е, желая успех на всички и всички, които се интересуват от моделизъм, диорами, макети, могат спокойно да ми пишат. И това е, ако има нещо, долу в коментарите. Желая успех на всички. Чао!